У нас полицията в Плевен задържа за 24 часа кмета на село Пелишат, който е спрян за рутинна проверка на пътя. Причината – полеви тест е отчел наличието на наркотици. Заради случаите на фалшиви положителни тестове, мъжът е дал кръвна проба и сега се изчакват резултатите. Освен това се е оказало, че колата му е без годишен технически преглед. Полицейските органи са спрели водач на моторно превозно средство, тестване за употреба на наркотични вещества. Съответно, полевия тест е показал положителна проба, но водача е дал кръвна проба, урина, т.е. с оглед на практиката ще се проведе разследване, ще изчакаме резултатите от експертизата, които категорично ще кажат дали е налице употреба на наркотични вещества или не. И тогава вече ще вземем всички мерки, така както закона повелява.